Единственото място, където сега играят децата от квартала, е в плачевно състояние. Неподдържана растителност, чупини и неподменени от десетилетия съоръжения притесняват майките. Виждаме ръждясало, изкарани гвозди, неща, с които децата спокойно могат да се наранят. Тук можем да видим как пада, също така дървото е сцепено, боята пада. Тия неща се набиват в ръцете на децата и те играят по тия стари катерушки. Другите имат повече катерушки, повече парзалки, повече люки и пък тази има само една парзалка, една катерушка, една такава дъска и една люка. Винаги ми се набиват в очите тези меките настелки, които са с осветлението, с пейките за майките, с пластмасовите хубавите люлки, които сега са безопасни, а не тези железни, да пази Господ, просто неща и да си помислям какво може да се случи. Просто за жалост толкова много деца, сигурно 200 деца има в квартала, нищо за тях, абсолютно нищо. Родителите настояват не за подмяна на съществуващите катерушки, а за проектиране и изграждане на нова детска площадка в закритото училище. Тя да е за две възрастови групи, да отговаря на стандартите за безопасност, да има видеонаблюдение и да се превърне в едно желано пространство за отдих, спорт и социален живот на хората. Зад каузата застава и общински съветник от Търговище, който ще внесе питане за проблема в местния общински съвет. И говорим за площадка за две възрастови групи, за деца до 3 години и за деца от 3 до 12 години. Защото това, както виждате тук зад нас, не може да се нарече детска площадка. Тя е изключително опасна за здравето на децата. Лично аз ще внеса докладната за гласуване в Общински съвет град Търговище. Мисля, че някъде около 30 000 лева ще струва изграждане на съвременна модерна детска площадка. То виждате какъв е демографския срив в България. 40 000 намалява държавата всяка година. И трябва да обърнем внимание на тези дечица. От инициативния комитет се надяват в капиталовата програма на Община Търговище за 2017 година да бъдат заложени целеви средства за модерна детска площадка.